Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Крис и това е един клип на CS 1.6 и да, и сега сме от клипа на това да е канала на HH Gaming BG. Окей, тук има един. Оу, шит. И да. Клиповете от влоговете ще кача, не знам кога. Няма да е много скоро. Бати 6 км, много нубарско. Шит. Играл 2 към 2-3 минути, брат. 6 км. Ау, мъка, брат. Така ми се бъгва това. И да игра без звук, защото няма да ме чувате, видях в предишния клип, не ме чувахте. И този клип надявам се да е по-добра графиката. Миналия снимах на Half Size и беше ужасно графиката. Но сега ще бъде по-добра, 100%. Аре бе, какво направи бе това? Ай, колко време ще зареждаш, бе? Ако броим, че не ми забише към квадра, брат. Ай, пак. Добре. Бъгна ми се спейса. Как бъгва. Но то мод е доста по-реалистичен, защото вижте как се мърда като нещо такова. Маля, видяхте ли той как му би? И ще ми се бъгна спейса, дами господа. Брат! То му остави на дришка живот. Как ме е размаза това. О, боже. О, боже. О, може. Не, брат. Не. Не, брат, почвам да игра сериозно са. Постава, бе, брат! Те остават без дъх, брат. Мога да се взема. Със сигурно ще ми дойдете тук. Ако ми дойдете, ще ви убия, брат. Те аз да се прицеля. Той някакъв ми идва. Да, гати! Как ги ликвидирах? Изгубих си бомбата заради това. Добре. И от двете. Чай бе, ще ходя там. Пуста стоя, бе, брат? Поне го убих. Кати, убих го и мен убих. Това омраза. Това малък колак, но все едно. Видяхте, куче. Ето сега то път няма да ми се измъкнеш. Нига. Брат, то беше пред мене. Трябваше него да убие. Добре, 14. Като направя 22 кила, спирам клипа. Нещо като график. В смисъл, може и да е кратко, ако съм голям про. И като стана голям про, брат, ще играем по повече време. Повече килове, пълен лак. Маля, колко хора има в сърва. Бате, колко са, бе, брат? Бате, не мога да разбера.
накрая. Шако. Мале! Добре. 3-3-3. Не бе, не това. Това е 10. Трябваше това да си. Добре, не трябваше. Добре, не трябваше. Така. 3. Дигал. 2. Его. Забравял съм ги. Някой град звук съм я много трудно без звук. Брат! Трябва да се стегна. 14 кила, много съм слаб. Шет бе, брат! Шет! Къде бе? Как ти, брат? Какво е това? И никой не убивам. Как ти, брат? Писа тия! Мия клип бях, но с 15 000 пъти по-добър. То мой, брат. Пак ви казах, че съм... Не мога ги различавам, брат. Не че съм някакъв дълтонист на CS играч. Само така скачам и го убивам. Съм мой. Омага. Моя ми вика такъв, че иска. Какъвто... Брат! Брат, какъв е то, бе? Не, брат! Напишете ми какви си тия. Как не мога да ги убия? Хора, наистина напишете в коментарите защо не мога да ги убия. В смисъл, аз съм до него, цепа го в главата и не мога да убия, брат. Като спидхак. Пати. Аз само да си пусна лоухака и мачка, мама. Сега ще ме банват. Брат! Не, брат. Не. Най-накрая и хедшот. Мале, колко димчко набих. С хедшота. Сигурно, че не знам кое. Напомням ви да се абонирате, да харесате Facebook страницата и да харесате клипа също. Защото ако харесате, ще станете царевички. Ще станете говни. Говни. Не, бъдете си каквито искате. Говни, царевички, желирани бомбони. Харибота. Каквито искате, бе. Табелки, каквито искате. Знаеш колко ми дреме. Не, брат. Не. Не, брат. Не, брат. Не. Омага. Его, брат. Его, бре. Shit the fuck up. Не, брат. Колко кила? 19, още 3 кила. Съм готов, брат. И съм готов, брат. И съм готов. Още един кил. И, дами и господа, свърших. Да, това е един подходящ край. И, още един кил, бе, брат. Аз наливам 22, бе. Забравих. Да не прибързваме. Кат съм.
Уф, умрях. Като някакво коте. Котето. Котето го облие. Хо-хо. Раздава шамари, брат. Раздава тявка. Много ме дразни. Ето тук има. О, това е мое, брат. Къде си го чу това? Само един кил ми трябва вече, бе. Holy shit. Какъв то е? Това ще бъде един подходящ край. Тук се изменям всичките. О, даже направих още един. Още един. Фу, трипо. Не. Да, добре. Това е едно. Абонирайте се, лайквайте фейсбук страницата, лайквайте клипа. И да. Това ще бъде за този клип. Дано ви хареса. Скоро ще има нови клипове и чао!